Аз съм доктор Енчо Енев, председател на Песконтрол Академията към Българската асоциация на песконтрол операторите. Имам удоволствието да представлявам Академията, която като съучредител на Българската асоциация на песконтрол операторите създадохме с цел да създаде връзка между най-добрите световни европейски практики и тези, които са пряко или косвено ангажирани в този процес. Нашата цел от самото начало бе да поднесем по подходящ начин най-добрите световни стандарти, техники, практики, знания и умения на своите членове, да направим така, че стандартите да бъдат един непрекъснат процес на обучение. Именно за това Българската песконтрол академия има своето основополагащо начало, защото това е първата действаща структура сред гилдията на песконтрол операторите в страната и всички, които са ангажирани. В това число Министерството на здравеопазване, Агенцията по храните, поделенията, които пряко или косвено са свързани с научния потенциал на страната, като Националния център по заразни паразитни болести, редица научни сътрудници, които работят в научните институти. И в това отношение ние сме благодарни на хората, които ни помогнаха и се ангажираха пряко с обединяване на своите знания и поднасянето им по един подходящ начин на членовете на Българската асоциация на песконтрол операторите. Ние сме насочили своето внимание към това да свържем от една страна хората, които извършват първичното обучение, контролните органи, хората, които поднасят стандарти на ниво производствени бази или съответните ангажирани обекти и членовете на Българската асоциация на песконтрол операторите. В това отношение ние считаме, че нашата работа е непрекъсната и ние непрекъснато ще надграждаме знанията, уменията на своите членове с постоянна работа в целогодишния план.